Диги роклята, диги. О, какви хубави цветенци има тук, Пиле. Я да видим цветята. Пиле. Коте. О, какво е това? Това какво е, Пиле? А къде е колата? Колата къде е? Къде е колата? Къде? Това ли е колата? Писи. Писано. Това ли е колата, Пиле? Искаш да отворим ли? Да отворим, ама дядо ти е заключил, не става. Няма. Няма, коте, няма. Ядеме, къде е роклята? Роклята, къде ти е рокличката? Пиле, искаш да хванеш дядо ли? Тая кола ли? И тя е заключена, Пиле. Какво ще правим? И тя е заключена, бе. Много шофьори, бе. Бабче! Я виж къде е дядо. Я виж къде е дядо. Снимаш ли я, бе? Ви ги прави. Снимаш ли я? Оп. Качихме се. Да. Криси, ела. Диги краката диги. Дигай. Така, браво на момичето. Айде, браво на момичето. Браво. Я чукай на бабата. Чук, баво. Значи ти преди да ни покажеш, тя вече чука. Ама аз си показвах на външна врата. Викай, чук, баво. Здрасти. Здрасти, бабо! Ай, ти! Чук, баво! Бабо! Чук! Бабо! Целува тя. Дай чукай на мен, Лисе. Леле. Дай Иде. целука. Здрасти, баба! Как ще ходи да ми казва здрасти на... Чао! Здрасти! Чао! Ай, ти ми зеляно е такава! Ба! Тито! Ба! Значи до милионен път се повтаря. Бабо, като го напълно